Четвъртокурсникът от Югозападния университет Георги Николов получи престижната президентска награда Джон Атанасов. И създадохме концепцията Fresh Pay Hub. Освен доста практически аспекти, е важно да бъдем подготвени добре теоретично. Това приложение ще даде възможност за скъсяване така наречените вериги за доставки, които ние видяхме, че по времето на криза, COVID и така нататък имаха доста проблеми. Какво ти беше на тебе най-интересно по време на процеса на разработване на приложението? Самото програмирането на мен е интересно, това е като моето хобби. Има интерес от подобна платформа, подобно финтех решение, което всъщност да стимулира семейните градини, малките производители. Не очаквах да спечелиме първо място, но така успяхме да се пребориме благодарение на колегите.